Къкринското ханче – едно място, свързано с историята на България и най-вече с залавянето на Васил Левски. Именно тук, през 1872 година, дякон Игнатий е бил заловен. От тук тръгва и края на Апостола на свободата. Кой обаче предаде Левски? И кой подписа смъртната му присъда? Защо толкова години след гибелта на Апостола ние знаем толкова малко за него? На 26 декември 1872 година, около 6 часа вечерта, Васил Левски, преоблечен като турчин, пристига в Къкринското ханче заедно с един от своите сподвижници и член на Ловешкия революционен комитет – Никола Цвятков. Цвятков го придружава като човек, който е помагал при превоза на товара му. Тъй като е било Коледа, в хана е имало и други хора. Ханджията, Христо Цонев Латинеца, приема новопристигналите двама гости и дава знак на Апостола да влезе в стаята за спане. Посред нощ Латинеца отива до селото, за да наеме два коня, с които Левски и Цвятков да продължат пътя си към Севлиево и Търново. Не са минали 10-15 минути и на ханските врати се чува тропане. Николче отива да отвори и чува турска реч, отваря и ханджило вратата. Връща се в стаята за спане и казва на Левски, че е разпознал гласа на едно от заптетите, които срещат в местността Пази мост. Левски взема своя револвер, взема и този на ханджията и се отправя през мазата към вратите на конюшната. Преминава бързо през дворчето, за да не губи време, не отваря вратата и прескача през плета, но се закача. За товара имало три заптета, които се нахвърлят върху него. Той все пак успява да се изплъзне, ранява един от чуващите Хюсин Бушнак, но другите турски заптета преминават на място и го залавят. Заптиетата правят обиск и разпитват сподвижниците му. Самия Никола Цвятков разказва, че когато вкарват Левски вътре в хана, е бил толкова обезобразен, целия в кръв и с разкъсани дрехи, че едва когато казва думите «Прощавайте, братя, и ти ми отечество за тебе, аз отивам», тогава е бил разпознат. Разпознават го останалите комити, но не и турците. Те арестуват Левски, Цвятков и Латинеца. Тримата са откарани в конака в Ловеч. По-късно двамата спътници на Апостола са освободени, но не и той. Дълго време залавянето на Васил Левски беше свързвано само и единствено с предателство. През последните години се появиха и други теории, според които това е станало случайно. Защото ако поп Кръстьо беше предал Левски, той щеше да бъде арестуван посред бял ден в Ловеч, къде ще го търсят по нощите и за снежения Балкан в крайпътните мотелчета, каквито са били хановете едно време. Те са всъщност крайпътните мотели. Но ние не приемахме, че Левски може да извършил някои грешки в конспирацията. Той за нас беше чиста, недосегаема личност с изградения образ от националната пропаганда на средновековен светец. Човек, който няма грешки. Според някои историци, Васил Левски като ръководител на тайна революционна организация е допуснал една основна грешка. Той не се е съобразил, че след започналите арести на членове на Ловешкия революционен комитет, той не трябва да се връща в този град. Левски, напротив, прави точно обратното. Отива да свърши една дребна техническа работа в Ловеч, да прибере архива на комитет. Може да го направи всеки куриер, който той изпрати. Намирайки се в район, който не е обхванат от арести. Да речем в Софийско, не София е била обхваната. Да речем в Пловдив или Хасково. Да, действително там комитетите не са ударени от провала, който прави Димитър Общи. Просто защото не са в региона, който той управлява, който му е даден. Левски отива там, първа грешка. Втора грешка. След като си свършва работата, не изчаква нощта, за да излезе, тръгва в 2 часа след обед. По това време турската полиция е разбила повечето революционни комитети от Видин до Велико Търново. Затова около Ловеч е пълно с заптиета.
Между 1869 и 1872 година Васил Левски често посещава Ловеч. Градът става център на вътрешната революционна организация, която той създава. Затова Ловешкият комитет е обявен за привременно правителство. В Ловеч Левски среща един от най-големите привърженици за подготовката на въстание, което да обхване цялата страна, след като преди това е създадена мрежа от тайни революционни комитети. През лятото на 1871 година в града на привременното правителство пристига и Димитър Общи. Той заедно с Ангел Кънчев стават помощници на Апостола. Заедно с останалите комити, те подготвят и приемат проекто Устава на организацията за освобождаването на българския народ. По инициатива на Тетевенския комитет и на Тодор Пев, бих казал, председател на Етрополския революционен комитет, Димитър Общи, заедно с начета, на 28 септември, извършва обира на държавната поща в прохода Рабак-Унак. Иззети са 125 000 гроша, които са били необходими за въоръжаване. Друг е въпросът, че освен на малка част от тези пари, които се освояват от организацията, останалите пари отново турската власт си ги връща. Месец по-късно Общи е арестуван и при разпитите той става един от първите предатели на тайната революционна мрежа, която вече е обхванала страната. Революционните комитети в Северна България са разгромени. В тази част на Северна България, от Търново до Видин и Враца и Монтана. Това е региона на Димитър Общи, който юнак, нали, ние и него сметаме за предател, забравяйки, че е увиснал на въжето. Той пък от простотия, когато му кажат, че го съдят като криминален, нали, ограбил за пари пощата, той казва, аз криминален, как смеете, аз съм революционер, аз такова, аз съм такова. И много лесно, но тая е простодушна душа, турците изтръгват всичко, което им трябва. Ето аз не съм сам, там има революционен комитет, Гошо Арабаджият е началник, там има еди кво си. Той издънва всички. Така са арестувани председателят на Ловешкият комитет Марин Попо-Оканов, както и повече от революционерите на привременното правителство. След арестуването на преките участници в този обир, властите успяват да се доверят до много подробни сведения за съществуването на комитетската организация, за ролята на самият Левски, за онова какво прави Българския революционен централен комитет и лично Любен Каравелов в Букуреш. Тази информация позволява на властите да нанесат много тежък удар върху комитетската организация в Софийско, Урханийско, Тетевенско, Етрополско, Правешко, Плевенско, Ловешко. И достигайки до Ловешко, всъщност при разплитането на конците около действията на тези комитетски дейци се достига до подробни сведения за контактите на Апостола в този район, за евентуалните места, където той би могъл да бъде търсен, за хората, с които той поддържа най-активна връзка. Всички тези дейци попадат в полезрението на властите. Естествено, имаме засилено полицейско наблюдение. Точно в този момент полицията вече разполага и с снимката на Апостола, започва неговото издирване из цялата империя. Всички тези събития се развиват в края на 19 век, когато комуникации почти не е имало нито радио, нито телевизия. Вестниците пък са излизали рядко, а отразените в тях новини на практика вече са били остарели. Затова и информацията за арестите на революционерите доста е закъсняла. Левски, колкото и парадоксално да звучи, научава много късно за политическите разкрития. Това стана на 21 ноември в Стара Загора, където отец Матей Преображенски Биткалото му занася и то второто писмо на Любен Каравелов, с което Каравелов го приканва да дига въстание. И което Левски, както казва Христо Шиваров, секретаря на Старозагорския комитет, беше смаян от неговото задържание. То е много ясно, че организацията за момента не притежава възможности за едно такова предизвикателство. И естествено свиква със събранията на Старозагорския комитет, където стигат до верния извод, че това въстание в момента ни няма да излезе, няма да сполучи и то трябва да се отложи с една година. След това писмо Васил Левски решава да тръгне за Румъния. Преди да стигне до Букурещ, той трябва да мине през Ловеч, за да вземе важни документи и информация оттам. И ето така той попада в центъра на арестите. След като е бил хванат на Къкриското ханче, Васил Левски е задържан в конака в Ловеч. Оттам е докаран тук, в Велико Търново, където е задържан в затвора разпределител.
Историкът професор Божидар Димитров казва, че за главата на Васил Левски турската полиция е давала награда от 50 000 гроша. Фактът, че ловешките заптиета не са ги взели, означава само едно. Те не са знаели кой са арестували. Те два дена го разпитват, както е по устав, по правилата. Той не казва кой е. Те не научават кой е. И затова го изпращат, както е реда в Велико Търно. Там също не знаят кой е. Но го карват в затвор. А в затвора един познат на Левски се провика: о, дяконе, и тебе ли те фанаха, бе? Край. По този начин турците разбират. Така наградата я получава не ловешки Митерисав, а я получава търновски. Защото той установил кого е арестувал. Това е най-малко доказаната хипотеза от всички съществуващи хипотези, обясняващи арестуването на Левски. Значи, ние разполагаме с свидетелствата на Христо Иванов Големия, който е един от най-доверените хора на Левския, вътрешната комитетска организация. Сведенията, които той ни дава, са категорични. Няма такова свидетелство, при което за първи път властите в Търново да установят, че това е Левски, заради подадени сведения от местен комитетски деец. Изпращат го в Търново, защото Ловеч е подчинен на Търново. И цялата документация, включително и хора, арестанти, минават първо през Търново и тогава се насочват към София. Това е естественият път на движение в една империя, каквато е Турция по това време. Няма нищо чудно, няма нищо странно. Когато говорим за събитията около 19 февруари, няма как да не споменем и поп Кръстю. Това е църквата, в която е служил поп Кръстю. Тук на входа, още преди да влезем в двора, ни посреща паметна плоча, на която е написано: борец за църковни, национални и социални свободи. Светлата му памет бе помрачавана 120 години. Години наред той беше заклеймяван като предателят на апостола. Свещеникът е член и касиер на Ловешкия революционен комитет. Освен това, той е заклевал въстанниците. Денят, в който Левски е арестуван, двамата не са се срещали, независимо че Левски е искал да се види с него. Обаче на събраните са членове и сътрудници на Ловчевския комитет там в къща на Хашнови, му казват на Левски, че той не може да се срещне с попа, поради проста причина, че къща на попа се охранява от заптиета. Т.е. той се набира под домашен арест. Подозренията върху поп Кръстю идват от факта, че когато заптиетата залавят Левски, те са направили една единствена проверка на Къкринското ханче, а в района е имало още едно. Това трябва да означава, че някой е посочил къде може да се намира апостола. Повечето от членовете на Ловешкия комитет се усъмняват в свещеника и заради това, че той е бил арестуван само за 24 часа и веднага е бил освободен, от което следва, че е пуснат след като е издал информация. На нас са ни нужни конкретни факти. Когато липсват тези факти, започва да се градят хипотези, които не винаги имат 100% гаранция за истинността им, поради което в публичното пространство дебатите продължават и няма да стихнат. Аз имам моите лични така убеждения, че арестуването на Левски не е случайно, и аз лично смятам, че значителна роля в разкриването на сведенията, довели до арестуването на апостола, изиграва поп Кръстю. Поколения наред в училище се изучаваше, че предателят на Левски е именно поп Кръстю. Аз съм един човек от тези поколения. Ние като малки не сме знаели, че може да има и друг вариант да не бъде предател, но това не ни е пречило. Мен, като станах млад свещеник, и тогава децата много пъти се подиграха кой предал Левски, аз им казах: а кой беше Левски, защото те това не го знаеха. Значи, ако поп Кръстю е предател, то пък Левски е свещеник също, който е герой. Но радостното е това, че много сериозни историци и други учени в наше време доказват, мисля, че доста неоспоримо, за това, че поп Кръстю не само, че не е бил предател, но е бил велик страдалец. Може да си представим какво означава да умреш като герой
и да си отидеш оклеветен, че си предал един от великите, най-великите българи. Извънредната комисия, която осъжда Левски на смърт, се състои от трима съдии. Единият от тях е българинът Хаджи Иванчо Хаджи Пенчович. Той е от богат чурбаджийски русенски род. Завършил е право в Париж. Може би това е една от причините турските власти да командироват Хаджи Пенчович в София за участие в извънредната комисия, която съди първо Димитър Общи, а след това и Васил Левски. Делото се води в София, защото първопричината за образуването му е арабаконашкия обир на турската поща. Според някои твърдения са учили заедно с Митхат Паша, но това не е сякаш потвърдено. Той се издига на много високи постове. Той става член на Държавния съвет на Османската империя и на Върховния съд на тази империя. Христо Ботев го нарича обер-шпионин. Той е бил най-главният доносник на Митхат Паша. Най-главният доносник. Това е човека, по чието доноси е тикнат в Зандана Петко Славейков. Това е човека, който 1872 година пише донос до великия везир Махмуд Недин Паша за съществуването на тайна революционна организация в България. Може би това е една от причините турските власти да командироват Хаджи Пенчович в София за участие в извънредната комисия, която съди първо Димитър Общи, а след това и Васил Левски. Делото се води в София, защото първопричината за образуването му е арабаконашкия обир на турската поща. Той се опитва да защити позициите на правителството по отношение на процеса в София. Тази позиция е двойствена, защото от една страна властите се страхуват от това, което може да се случи с българите, т.е. те желаят непременно да предотвратят едно бъдещо българско въстание, но от друга страна, в този именно момент и великият визир и правителството като цяло се опитват да демонстрират пред Европа, че империята се модернизира, че империята върви спокойно напред в своето развитие. В края на 19 век, както и сега, е трябвало да се доказва пред Европа, че на Балканите всичко върви спокойно. Затова, не случайно, комисията приключва своята работа по обира, направен от Димитър Общи, много бързо и без много шум. Случилото се в арабаконашкия проход е представено като обикновен криминален акт. Точно тогава обаче е арестуван и Левски и съдебната комисия продължава своята работа. От гледна точка на закона, Хаджи Иван Чупенчович си е изпълнил задълженията. Левски е осъден на смърт, между другото, не заради толкова заради революционната дейност, колкото за убийството на двама българи. Един от които малолетен. В Ловеч, чирачето на един чорбаджия, който Левски убива, нали, при опит да бъде наказан чорбаджията, чирачето му прегражда пътя, Левски го пробожда с камън. И един врачански архимандрит, който по заповед на Левски е убит, не от самия Левски, но е запазено писмото, с което Левски нарежда да бъде убит, защото нещо не бил съгласен с действията на местния комитет. Историците са категорични, че Иванчо Хаджи Пенчович и Апостола са се познавали. Още в самото начало на своята революционна дейност Левски му е гостувал в Цариград. Дори му е споделил идеите си за предстоящата революция. Вярно е, че той е помагал на неколци на българи. Но факта на този първи донос, който е даже още преди арабаконашкото приключение на Димитър Общи. Това е първия сигнал. И този сигнал е подписан от член на Държавния съвет на Османската империя. Той се е срещал на два пъти с Левски и той през цялото време е треперел да не би Левски да му каже: «Ай, Хаджи Иванчо, ми аз като идвах у вас». Нали? Той е умирал от страх. Процесът завършва. Комисията вече е иззела функциите на съд, което е недопустимо по законите на самата империя. 60 подсъдими са осъдени на затвори за заточение, а двама са обесени – Димитър Общи и Васил Левски.
Присъдите са потвърдени и от султана по целесообразност. За да не се навреди на турската дипломация, не са правени по-мащабни разследвания и гонения. Така на 19 февруари Левски увисва на въжето. Когато преди да бъде обесен, той е поискал да се изповяда и Родиакон Игнатий е помолил свещеника да му прочете разрешителна молитва с името и Родиакон Игнатий, защото църковните таинства, когато човек има друго име, се споменава името, което е получил това църковно. И му е казал да го поменава в своите молитви именно с това име и Родиакон Игнатий. В душата си той е останал монах. Важното е човек в душата. Може да носиш расо, а душата ти да не е монашеска. А ако се наложи в случай, както при се е наложило да носи други дрехи, но той в душата си винаги, до края на живота си, останал монах. И до днес в църквата говорят за Левски като за техен брат. Пазят се и спомени за изключителният му глас и умението да пее. Когато е пътувал из страната, никога не е пропускал храм, а влизайки в него е заставал на клира. Любимото му песнопение е достойно ест. Само 5 години след обесването на Васил Левски, България вече е свободна държава. А Хаджи Иванчо Хаджипенчович – депутат в първото учредително Народно събрание. Той се премества да живее в новата столица София. Построява си къща на 150 метра от бесилото на Апостола и дори се включва в комитета, набиращ средства за изграждане на паметник на Левски. Понякога обвиненията за поп кръста 100% са неверни. А за Хаджи Иванчо Пенчович вече трябва много да се помисли. Трябва да мисли и всеки човек с голяма кариера, включително и ние, съвременните хора, имаме неща, с които се гордеем, неща, с които да се срамуваме. В кабинета на всеки български политик има портрет на Апостола на свободата. За съжаление обаче, той стои зад гърбовете им. И те изглежда не се сещат за какво се е борил Левски. Повечето от българските политици не могат да го гледат в очите. Те, които все още имат капка съвест. Това имам предвид. И затова го поставят зад гърба си. А трябва да го поставят отпред. Сега, имайте предвид и още едно нещо за Левски, нали, много важно, което искам да кажа. Когато му изграждаме образ на средновековен цветец, ние не си даваме сметка, че по този начин принизяваме истинските му стойности. Ето, вие дори се очудихте, че аз казвам, той е политик. Да, той е политик. За нас той е мъченик. Мъченик за вяра, ще кажа, защото той се е държал смело. Той не е предал никого с цел да може да си облегчи своята участ. Той е знаел какво го чака. Загинал е за вярата в Господ, за своята дейност да помогне на своя народ, да може той духовно да бъде свободен, след това вече и да тръгне към свой материален възход. За мен Левски има много лица. Аз не бих се ограничил в един единствен образ на Левски, защото Левски ни е нужен точно с тези много лица. И като политик, и като революционер, и като мечтател. Защото неговата мечта продължава да бъде мечта на днешните българи. За една силна, свободна, европейски призната България. Левски казва: бързам да излезна пред времето. Времето е в нас и ние сме във времето, то нас обръща и ние не го обръщаме. Забележете каква мисъл. Само че ние живеем извън времето. Защото сме оставили Хаджи Иванчо да ни диктува времето, да ни го задава това време. И най-страшното е, че ние всяка година на 19 февруари отиваме с премръзнали пръстчета на паметника на Левски и носим кукиченца и се кръстим и го молим за прошка. Тачим Левски, но се влачим подир Хаджи Иванчо.
Днес в центъра на София, на мястото на Бесилото, е паметникът на Васил Левски, за да ни напомня за каква България се е борил той. Но колко от нас се сещат за идеите на Апостола, когато минават от тук?